Какви съобщения един мъж никога, ама никога да не изпраща на една жена? Прекрасни хора, това видео е за онези от вас, които пишат задъра копара и за онези от вас жени, които постоянно получават от мъжете такива съобщения. Преди малко си разчиствах TikTok съобщенията. Все още съм на тях и през цялото време гледах, триех. Нищо лично към никой. И в мен се роди една идея, че задължително трябва да направя видео по темата. Дори не съм стигнала с другите социални мрежи. Между другото, на всички от вас, които чакате да ви отговоря, ще го направя или днес, или утре. Защо? До сега бях в почивка и сега се връщам с пълна сила. Но да се върнем на темата. Защо никога да не пишете тези съобщения към жените? Мъже, отнасят се за вас задължително. Мисля, че с това видео ще ви направя услуга. По-рано бях направила такова видео преди, може би месец, може и повече, не си спомням. Но днес искам отново да засегна темата. Защото виждам, че масово мъжете не си взимат бележка. Не, че сте длъжни, но няма да имате успех с нито една жена. Ако си мислите, че на задъра копара ние ще ви отговорим, супер много се лъжете. Имайте предвид, че вие сте поне 15-тия мъж, който е писал днес на тази жена или поне за тази седмица. Имайте предвид, че за да ви откликне една жена, тя трябва да види нещо интересно и нещо различно. Ами да, в такива времена живеем, в които онлайн общуването се състои по този начин. За да можете да впечатлите една жена, е нужно вие да се постараете. Така, събрала съм, направих си списък само с няколко, между другото от 10 минути разчиствам и събрах известен брой неща, които да ви споделя. Така. Какво никога да не пишете? На първо място, никога не започвайте с здравей и дотам. Без нищо повече, без да се представите или без да питате нещо или без да кажете на жената нещо. В никакъв случай съобщение не се започва само с здравей. Или здравей как си. Мисля, че изтрих поне около 50 такива съобщения. Пак ви казвам, нищо лично, не ми се обиждайте, моля ви се, просто супер обективна съм в момента. Искам да знаете, че моите акаунти са за работа, не са за сваляне. Нямам нужда от това нещо. Между другото, ще продължа нататък, ще се обоснова. Така, задъра. До тук. Изтрих поне 20 такива съобщения. Задъра. Ами, как да ти отговоря, дори да имам интерес? Как да ти отговоря на задъра? А между другото, нямам интерес. Задъра копара ми е любимото, между другото. Предното видео, което правих, беше свързано с задъра копара. Дамите, които получават задъра копара, моля ви, пишете в коментари колко пъти на ден получавате такива съобщения в социалните мрежи. Ще ми бъде супер интересно. Нека поне да се забавляваме от цялото това нещо. Много си красива. Повечето от тези дами, на които пишете много си красива, ами знаят си го. Наистина. Това не е нещо, което да впечатли една жена. Тя си знае, че е красива. Щом постоянно се публикува в социалните мрежи, щом постоянно присъствието й е там и е решила, че ще споделя контент, съдържание. Чакайте да вкарам някои нови думички. И хора, спрете! Мъже, спрете по този начин. Наистина. Други съобщения, които виждам, че са доста актуални, нека се запознаем. Или хайде да си попишем. И отдолу телефонен номер. Да нима очаквате, че аз или че някоя друга жена ще ви звънне. Моля ви, бъдете мъже. Стига, днес пуснах едно видео по темата как един мъж трябва малко да се напъне за една жена. В крайна сметка ние сме плячката, не сте вие плячката, мъже. Забравили сте си ролята? Моля ви, нека да сменим ролите. Ние жените сме плячката, а не вие. Как си представяте, че аз или някоя друга жена ще ви звънне, като сте изтипосали някакъв телефонен номер? Директно трием. Наистина, откровена съм, знам, че с това видео ви прави услуга, знам, че много от вас ще се обидят, ще има много негативни коментари, но въпреки това, нека поне да видим какви са грешките, които непрекъснато се допускат от вас мъжете. Нека пък и сега да гледаме тази гледна точка, за да можете да знаете, че утре като си харесате една жена, да знаете, че така не се прави. Ще направя и видео как се прави, не се притеснявайте. Така, телефонен номер в никакъв случай. Имам сигурно стотици, да не кажа хиляди телефонни номера, които сте ми сложили. Няма да ви звънна. Моите социални мрежи са за работа.
По работа ме търсят хора, хората искат да им помогна, преценили се, че аз съм техният терапевт и че искат да работят с мен. Между другото, наистина, дори работя с мъже, които не могат, им е трудно, не могат. Им е трудно да имат комуникация с жени, мъже, които им е трудно да се свържат с жени и с такива неща работя, така че мога да ви помогна с това. С друго, не. Така, на Коледа, преди Коледа, пуснах едно видео, което беше много актуална тема за самотата. Скоро пак пуснах такова видео и много хора ми писаха, много мъже, подчертавам, ти си самотна, аз също, хайде да си попишем. Не съм самотна, наистина. Повода, под който аз правя видеята, е теми, които вие задавате. Актуални теми, по които не се говори, които смятам, че са наистина много добри. Както виждате, не споменавам имена, не говоря за истории. Другото, което е, не давам и съвети в социалните мрежи, работя с лични консултации. Защо? Защото така мога да ви съм ви най-полезна. Хайде, стига за личните консултации. Тези от вас, които искат, се свързват с мен. Също така, аз също съм сам. Изтрих поне 20 такива съобщения. Съжалявам за което, но мога да ви помогна със съдържанието, което публикувам, да откриете себе си. Ако вие сте сам, това е избор. Много от вас ще кажат, че не е така. Това са моите убеждения. И дори от психологическа гледна точка, самотата е избор. Да си сам също е избор. Ако не искаш да бъдеш сам, има пълно е с прекрасни, стойностни, класни жени. Напънете се малко и спечелете една такава жена. Но ако искате стойностна и класна и красива жена, която знае какво прави в живота си, бъдете такъв мъж също. Защото една класна жена няма да обърне внимание на мъж, който абсолютно нищо не прави да се подобрява. Това ви го гарантирам. Стойностната и класна жена търси също такъв мъж, който да се развива. Запомнете го. Така че такива съобщения преценявайте на кой да пишете. Надявам се да съм ви помогнала. Дамите, които получавате ежедневно такива съобщения, пишете в коментари. Нека повече мъже да разберат, че това не е начина, да подобрят начина. Започнете да бъдете малко по-креативни. Вярвам, че щом ние жените сме креативни, вие също можете да бъдете креативни. Вложете средства и време, ресурс, т.е. в това вие да се подобрявате като личност. Обръщам се специално към мъжете. По този начин винаги ще можете да спечелите една жена. Другото, което е нещо супер важно. Значи има семинари за личностно развитие. Ние съвсем скоро ще имаме такъв. Така, семинарите за личностно развитие са идеалното място, на което да срещнете своята половинка. Въпреки че не харесвам тази дума. Идеалното място, на което да срещнете мъж или жена. Защо? Там ще срещнете хора с същите като вашите предпочитания, разбирания за живота, човек, който да се развива. Предпочитате да бъдете с човек, който се развива, или с човек, който винаги ще го намерите или в някоя дискотека, или в някой бар. Не, че е лош вариант да се запознаеш с някой, в никакъв случай не казвам, че е лош, но понякога има хора, които не обичат да излизат, а обичат да ходят на такива места. По такива места можете да срещнете идеалния човек за вас. Моля, това беше съвет, наистина. Моля, надявам се да съм ви помогнала и това мъже, задължително си го запазете това видео. Споделете го да достигне до повече хора. Не се шегувам, не иронизирам ситуацията. С супер много любов правя видеото, за да може да бъдете щастливи, а не да пишете съобщения: аз съм нещастен, самотен, никой не ме иска. За да започнат да ви искат жените, за да стартирате семейство, е нужно задължително да вложите средства в себе си и в своето личностно развитие. По този начин ще спечелите всяка една жена, гарантирам ви го. Там има всякакви похвати. Наистина, ако се чуете къде е да отидете на семинар по личностно развитие. Наистина ще останете очаровани, ще срещнете точните хора за вас. Среда, и от тази среда, хоп, ще изкочи вашия човек. Прекрасен ден, по-скоро вечер.